Искам да се, нали, така се извиним от името на отбора за представянето и днес, защото не е приятно за цяла България, когато падаш по този начин. На сълзение очи си, това означава ли, че ти си от тези, на които им пука, защото обществото у нас си мисли, че на всички не им пука? Не мисля, че на някой от отбора не му пука. Няма да разкрием неща от съблекаването, но нали, на никой не му беше приятно, личеше си, но това е положението. Сблъскахме се с реалността днеска, видяхте за какво е да реч.